Здравейте, вие какъв сте? Кажете им на тези хора, питам учител, хамален, професор. Аз съм икономист. Колега 4 висши образования имам икономически. Да сте живи и здрав. Испанска гимназия съм завършил. Така. Живея в района. Тук на руски паметник съм живял 11 години, сега живея в лагера. Пак съседи. Така. Как ви се струва района на Красно село последните години? Горе-долу. Горе-долу. Много неща имаме да правим. Не се мият улиците, милички. Това е проблем, който и аз забелязах, въпреки че това лято един път видях, че са излезли да мият, но до трябва да се оправят между блоковите пространства, да се почистят. От 4 общински болници, 3 са на загуба и в тежко финансово положение. Само едната, мисля, че втора беше, която е окей, за миналата година е направила някакво начало. Че имат нужда от финансиране, имат. Че имат нужда от ремонт на сградния фонд, имат. Че не им стига оборудването, не им стига. Сега въпросът за комуникацията с държавата не смея да кажа. Не съм експерт точно в тази част. Здравейте! Не стига, че ме болеха краката сега и ръката ме боли, всичко ме боли, ама на вас ви се радвам специално, защото тук няма да говорим. Искам нови неща и по-добри за нас. Всичко добро, всичко. Това е за наше лошо състояние с тротуарите. Тук нагоре по булеварда Терморестрети, първата градинка е в много лошо състояние. Пейчици има много малко, там играят децата. Има едно шудраванче, което е пълно с буклуци, въобще не е оправено. А следващата градинка, тя е по-добър вид. Тук като тръгнете към булеварда, към руски памет. Да слушате ли по принцип? Това е хубаво. Радвам се като млади хора, които повече не се интересуват. Това че ви интересувате е хубаво. Да. Добре, успех желаем. Благодаря и на вас. Защото е умен, защото е хубав, защото е предавен, съдърен и мощ. Образован човек, знае, има знания, може да ръководи, да управлява. Това е една учителка. Аз съм била учител. А на народа ни е прост. Нищо, вие гласувайте, това е аз ще гласувам и когато видя, народа си помее, той като види... Червените са си наши. Добър селеб сме тези избори. Ако всички така мислят и гледат трезво, България ще видите как ще се промени. Много се радвам, че се кандидатирате, защото сте за фаворит. Защото имате собствена позиция. Аз по принцип съм от изглеждате, иначе съм... Тук съм по-нисък. Тук не се фаща цялата визия. Да. По-нисък, да. Нарочно ме дадат така камерите. Нали? Задушават ни, навсякъде ни задушават. Ще се пребориме. Много млади хора има добри. Надявам се, да. Купуването и продаването на гласове е престъпление.